Аз пристигнах в Кипър от един мегаполис, Банкок, и затова не познавах острова. Познавах държавата, но не познавах острова. И като пристигнах, бях малко изненадан от това, което видях наоколо, в смисъл като природа. Но по-нататък много ми хареса всичко и сега трябва да ви кажа, че съжалявам, че напуснах тази хубава страна. Инак народа беше много, хората са много добри, спокойно място, гостоприемни. Какво да ви кажа? Това е един предприемчив народ, както и българския. Ние имаме много добри връзки с Кипър и тия връзки се отразяваха и на нашите отношения там с колеги, с приятели. Знаете, по време на инвазията през 1974 година България беше една от първите, ако не първата страна, която призна Кипър като страна. След това много студенти кипърски учиха в България, включително и мои студенти. Така че, когато отидох в Кипър, срещнах много хора, които са завършили в България и те заемаха много високи позиции в различни сфери на живота в Кипър. Така че в това отношение аз не се почувствах изолиран или нов. Бях нещо като добре дошъл в средата. Инак по време на пребиваването си там видях много хора, които се грижаха за установяване на по-добри отношения с нашата страна. Съюза на българите изигра голяма роля. Имах много добри приятели сред тях. Господин Калин Павлов, доктор Любен Крушовски, съпругата му и така нататък. Хора, които бяха българи, и колеги от университета, които бяха завършили в България и с които поддържахме много добри отношения. Културният център в Паралимни, Атанас Шабанов, също си изиграваше ролята. Връзката с културните институции в Кипър беше на голямо ниво, на добро ниво. Имахме, трябва да ви кажа, активни посланици, които работеха за тази кауза, връзки на България с Кипър. И тримата посланици, с които съм бил в Кипър през това време, господин Петър Воленски, господин Веселин Вълчев, господин Христо Георгиев, те създадоха много нови връзки и помогнаха много за установяване на още по-добри отношения между двата народа. За това спомогна и кореспондента на БНТ Бранислава Бобанец. Изобщо всичко беше на много добро ниво. Христо Георгиев много добре го описа в книгата си за Кипър и там се вижда, че ние имаме дълготрайни връзки с кипърския народ. Колегите от Фредерик университет, където аз работех, бяха много отзивчиви също, много добри. Студентите малко ме изненадаха, защото очаквах по-високо ниво, но сякаш им липсваше мотивация, липса на задълбоченост. Може би това се дължеше до голяма степен и на недобрата им основа от средното образование, но това си е техен кипърски проблем. Във всеки случай, пребиваването ми в Кипър беше едно чудесно преживяване и получаване на един допълнителен опит. Да ви кажа, аз не смятам, че образователната дипломация трябва да е мека дипломация. Тя трябва да е твърда, в смисъл много важна в отношенията между различните страни. Какво да ви кажа? Образователната дипломация се базира на много близки отношения между не само университетите, но и между страните.
Еразмус е един чудесен пример за това. И не само обмен на опит в науката, в приложенията на науката, но и обмен на студенти, обмен на преподаватели. Всичко това допринася за едно много добро разбиране на страните, в които участват в тези проекти. Хубави политически практики, които се налагат там, култура. Всичко това всъщност допринася действително за едно сближаване на народите, участващи в тези отношения, в тези проекти. Образователната дипломация е много важен момент в политиката на дадена страна. И за съжаление, аз не виждам много в България тази образователна дипломация да се използва както трябва. Значи, според мен, академичната общност разбира много добре значението на образователната дипломация. За съжаление, политиците сякаш много още не го разбират и не търсят помощта на академичната общност да развива тези отношения на по-високо ниво.